Здравейте! Днес ще се потопим в динамичния и многопластов свят на зодия Близнаци. Любовта за тях е преди всичко интелектуално пътешествие. Като въздушен знак, управляван от Меркурий, те възприемат чувствата предимно през призмата на разума. Те мислят любовта. За близнаците, любовта започва в ума. Ако не можете да ги заинтригувате с разговор, едва ли ще стигнете до сърцето им. Те са сапиосексуални по природа. Привличат се от интелигентност, остроумие и способността за интересен диалог. Често подхождат към флирта като към забавна игра. Тяхното очарование ги прави изключителни завоеватели. Най-големият враг на близнаците в любовта е скуката и чувството за задушаване от твърде много правила. Те не толерират партньори, които са твърде обсебващи. Свободата на мисълта и движението е тяхната най-висша ценност. Мъжът близнаци е чаровен и забавен. Той търси спътница, която е едновременно негов най-добър приятел и събеседник. Неговата двойствена природа означава, че може да бъде изключително романтичен, а в следващия момент емоционално дистанциран. Жената близнаци е хамелеонът на зодиака. Тя е изключително адаптивна и търси постоянна ментална стимулация. Противно на митовете, когато тя намери истинската любов, може да бъде изключително вярна и подкрепяща. За близнаците, интимността започва дълго преди спалнята. Тя започва с флирт, думи и обещаващи погледи. Те ценят комуникацията по време на самия акт. Споделянето на фантазии е ключово за тяхното удовлетворение. Близнаците намират най-добър баланс с другите въздушни знаци – Везни и Водолей, както и с огнените Лъв и Стрелец. Конфликти често възникват с земните и водните знаци, които търсят твърде много предвидимост. Близнаците са може би единственият знак, който може да се влюби само в гласа или начина на изказване на даден човек. Те показват любовта си чрез малки оригинални жестове. Спонтанно съобщение или неочаквана разходка. Да обичаш близнаци е като влакче в увеселителен парк. Винаги има изненади. Бъдете техен интелектуален партньор. Благодарим ви, че бяхте с нас. Последвайте ни за още астрологични разкрития. До скоро!